Здравейте, пичове, и добре дошли в YouTubers Live. Днес ще продължим най-накрая. Най-накрая съм в нови апартамент. И да, тук е малко странно. Мисля, че трябва да извърта малко нещата, че така ми е много неудобно. И общо взето, какво трябва да правя? И аз не знам какво трябва да правя. Направо ще почнем да правя клипчета на New Gaming Video. На тази игра ще най-известна в момента. 8 февруари, коя дата беше в играта? 12 февруари. О, може би First Impressions. Направи ли First Impressions? Не си спомням. Няма значение. Аз ще направя ще им First Impression, ако трябва. Добре. Окей. Okay. Да, не съм правил First Impressions на тази игра. Някакви други задачки, които да имам, че не си спомням точно. Добре, нямам друго, освен Wave Hello тук. Ах, това много ме дразни тази част. Някакво все едно има някакво значение, брат. Окей, брат. Добре, явно не е било подходящия момент. Добре, професионално. И тук нямам... А, имам, добре. Окей, тук отцелих точките, добре. Явно оцелвам точките и така, но сега нямам точки за глупости. Така. Ще го измисля как да стане така, че да най-готинко. Така, получавам ли точки много или не? Така ми е 16 едитинга. Но така пък ще имам повече скрипт и повече нещо си друго. Добре. О, имам още енергия между, така че ще набича всичко на макс. Окей. Okay. Добре, така, един апдейт за канала ми, който може би ще ви интересува вас. Отскоро ще започна да работя с Desktop BG. Така че очаквайте повече клипове да има, предполагам. И клиповете ще бъдат така доста по-разнообразни и по-интересни, поне така мисля, защото с Desktop BG би трябвало, нали, да ми пращат разни неща за ревюта. Аз от друга страна ще правя клипове с конфигурации в техния сайт, ще имам код за намаление и така нататък. Така че общо взето, нали, нещата ще са доста готини. Да си купа храна, докато спа, мога ли? Не, не мога. Аре, бе. Добре, трябва да си поръчвам храна от интернет, тук това е сериозно. Дай му храна, бе, брато. А, о, да, ето, добре. Добре, какво си взема? Просто си накупа ново сандвичи, брат, защото не ми занима с глупости. Аз имам само един долар, бе! Аз дори нямам ядене, брат. Толкова съм мизерен, аз съм най-мизерният ютубър. А, не, имам сандвичето. Да, трябва да ти явно да бачкам. Тим да бачкам. Е, това е бачкането яко. Ще имам всякакви инвенти има тук. О, няма инвенти между, така че ще мога просто да снимам клип, ще чилвам. Докато ни излезе някой ивент в играта. Клипчето се качва, даже вече съм изкарал кинти от него. То се е качило, де. Съм изкарал кинти от него, гледанията, всичко. Канала ми доста се разви така в виртуалния YouTube в тази игра. Ако изкарах такива кинти от едно клипче, брат, в истинския живот, леле, това ще да ми е работата за винаги. Добре, явно тази игра се хареса доста на хората, така че това ще ми бъде мейн игричката явно в канала, докато не се махне популярността на играта. Така, не ме интересува заглавието на клипа. Има ли, въобще няма никакво значение според мен. Просто си готин да си мислиш, че нещо такова. Че ти е готин. Time before starting a game, funny comment. Окей, okay, явно не съм забавен, колкото си мислех. Това е педалско, но ми даде точки. Cutscene, окей, окей, окей. Нямам толкова енергия, аз не съм от най-енергичните ютубери явно. Добре. О, знаете ли, че тук всъщност ще имам доста яко шитчета. Я имам 69. Добре, взимат се парите, взима се ревенюто, взима се всичко. YouTube канала ми започва да бачка, брат. Значи то ще ми иска играта и няма да ми я върне никога, така че ар ще му я дам. Е, как познах. Значи нямам една игричка, но имам 5% повече сабскрайбери, така че... Good shit, man. Thanks very much. Окей. Okay. Трябва да изчакам докато видят се качва си купа игри. Стига, брат. Това никога не се случва в истинския живот.
Добре, ще спа, защото явно времето минава много бързо и героя ми вече много бързо се изморява, или поне така си мисля. Всъщност, кога започнах това видео? Нямам никаква идея кога го започнах. Трябва колко часа, за да не стане прекалено дълго и прекалено отчаяващо. Окей, добре, значи някъде към сега 8:20, някъде към 7 ще го приключа. А, оре, стига си, много си гладен нещо, бе. И голем годник и зна. А, имам безкрайно хляб, така че... Това въобще не ме наяде, бе, брат! Това въобще не ме наяде, бе! Просто хляб. Какво правиш на компютъра ми е бълък? Та не е ли педалско, ако мога да се гушна с него? Мисля, че е педалско. Окей. Добре, кое дава най-много енергия от тия неща? Трябва да си купа ядене, но не виждам кое дава най-много енергия. Салатата е така най-много пари, така че си купа салата, хот дог и... Може би енерджи дринк ще си купа, макар че не си падам тия глупости. Аз си купа тия лена. Окей, купувам ги, всичко е... Ток и жица. И бачкам сега. Бачкане яко, $50, вече повече дадва. Еми, майк. Така, идем сега. Оу, мога да се преместа по-натам. Само че тук ми е $80, там ще ми е 320 на месец, което не е много готино. Окей. О, мога се... Ай, забравих, тук мога да се записвам на някакви курсове. Така че... Ще се запиша на някой курс, най-вероятно. Все пак искам YouTube канала ми да се развие. Явно вече за YouTube трябва да се записваш на курсове, да изкараш више. Какъв си ти, бе, брато? Чакаме, това не мога съм аз. Какво правиш стаята ми без моето разрешение, бе, брат? Така, we have party tonight. I'm sure... Добре, окей, ще дойда на партито, аре. Идам на партито, мойче. И ще се облека... Много гаменско. Нужно ли се обличам също с гаменско или се обличам въобще? Просто така си отивам, брат. И по клипчето си взима кинти, всичко под контрол. Имам картичка, даже си взема... О, ето, формал грейтинг. Вече мога да съм по-професионален. Добре, аре. Партито е яко! Какво ли ще бъде партито в тази игра? Много ми е интересно. Още не съм PewDiePie, но... Така танцувам. Добре. Какво мога да направя? Мога ли да говоря с тебе? Аз ще говоря с тази. Има интерес момиченцето, така че... Моли, какво друго мога просто да си го разставя? Та е интересно ли въобще? Да говори с мен. Ще продължа да си говоря, за да се запознаме и всичко да е готино. Ай, сега вече като сигна до края, мисля, че мога да си лавкаме. Та нищо не разбира от клипове, така че я заебавам. А, е, тази изглежда готина между другото. Добре. Когато забиваш момичета. Така... Я им сега дали ти ще си поговориш с мен, ще стане готино. Вижте ли, че цето е... Не е чак толкова забавно. Какво си мислите? Аз не искам си говоря с тебе за това. Добре, моля си говоря с тебе... Я им какво прещи. Ох, добре, аз си говоря с тебе. Разкарай се, пичага. Ти имам да си лафа с това момиче. Когато явно ми обръща внимание. Даре, бе! Добре, каква е лойката на тия партита? Просто си говориш с хора ли? Не мога да се напия, ако искам. Аз искам да се напия в играта поне. Ох, може. Какво трябва да си говоря с тебе? Аре, те ще... Ма типа си някаква... Оф, не ме кефиш. Това друго... Разкарай се от мене, бе. Искам си говоря с другото момиче. Браво, много забавна си. Ха-ха-ха-ха. Аре, тази е готина. Тази ме кефи по външен вид. Кефи ме... Нали, въображавам... Не, въображавам и някакъв персонаж, анимиран от игричка, брат. Добре, може да си говорим още? В смисъл... Само може да си говорим или какво? А, ето. О, ето, мол най-накрая вече да си такова ме. Да си извънкаме с тази.
Окей, аз си поговорим, аз си потанцувам, айде. Виж го, е Гангнам стал ли танцува? Що танцувате Гангнам стал по дяволите? Аре, още денс. Искам да пия. Нещо ли не мога да просвам да танцувам и си лафа с всички? Искам още да дигнам левела на моите момиче. Искам да дигнам левела до такова ниво, че след тази вечер вече да искаш да... да сме си спонсори един на друг. Аре, бе. Дай му газ, бе. Дай му още... Дай още един Гангнам стал и те оставам на мир, морът. Ще много ме кефи Гангнам стал, явно. Дигнахме ли нивото? А! Добре, аре, няма да притеснявам повече, вече сме приятели. И се напускам, защото не ми занимавам повече. Чао. Само с едно момиче се запознах. Хубаво. Добре. Ми, не беше лошо партито, но очаквах партито да бе нещо по-готино в тази игра, бе. Вау. Така, като прави, when I wanted and to invite anyone, these parties were available on the calendar on my phone. So Vince had a dress code. So I had to choose an outfit for them. Let's see the dress code. Добре, не ме интересува дрес кода. Ох, трябва да си купувам специални дрехи ли, бе, брат, моля те? Какви си тия партита? А, това ли беше? Не, това не беше това. Беше... Кой беше? Не беше идея, беше... Ах! Кой беше магазина за дрехи, бе, брат? Това ли беше? А, ето го, добре. Така... Така, добре, видим сега. А, ето то си има дрес код долу в еди къде си. Добре. Трябва да си купувам специални дрехи, стига, бе, това не е готино. И дори не разбирам дрес кода какво означава. Това, е, това просто си купа, ама това, ей, 180 долара, знаеш, кога на мен толкова ми е бюджета за, за 100 000 години, брат. А има такова за косплей, има и за фън, явно, може би. Може би това е логиката от тия дрес кода, но сега не ми занимава, партията не е нужно да, да купонираме толкова яко от началото. Философски коментар! Окей, okay. Явно сме философи. А, е, сега мога си дигна нещо. Така. Какво му дигна сега? Кой е това? Добре. Дарах му точка в наградките на моето момче. И сега ще снимам на още една игра, макар че... О, компютър ми се е преебал. Отивам... Ти го отивай, ела да го оправиш моето момче, аз отивам да бачкам, защото това ми е работата. И само кеф как техника ще дойде в нас, докато мен ме няма и ще ми оправи компютъра. Което е... което е окей, да. Колко му се спи на то човек. Виж колко ми се спи, бе. Интро с лого, леле. Модерни неща отключваме, да. Да, преди се правят тази игра, това е добре, 193 долара, не е зле. Въпросът е, че... А, има партита, бе. 24 февруари, това е прекалено рано. И струва еди какви си пари. Коктейлови парти? Не, Green Paradise, мисля, че бе моето парти, ще се облека като пичага, така че си взимам взимам си тикет и сега ще инвайтна на тази, с която се запознах, която беше тази, Либи. Либи ще я инвайтна. Окей, имам нов таск, VIP. Фо? Are ready for this picture? Come on, give us a smile. Трябва да снимам за снимка. Трябва, what? Трябва да позирам за снимка, аз не съм позорно. Окей. Добре, стой сега. Значи партито е скоро, така че първо ще взема дрехи за партито, защото скоро започва партито. Буквално утре в играта, което след точно 2 минути. Така че трябва да си взема фън неща, с които се облека. Имам, нали, такава дрешка, която е готина. Може да си взема, примерно... Какво? Игнори или динай? Динай?
Окей, получих сабскрайбери от това, че D9 ще снимам за пари. Макар че в тази игра снимам за пари. Нали това е идеята! Добре. Стой сега. Ще са толкова сложни нещата в живота. Не мога ли просто да съм готин, брат? 58 долара. Аз направо ще остана без пари, брат. А трябва да си чаткаме сега точно на моите момиче. Не виж, че пазаруваме. Добре. Ще сега ви е дрес кода на партията, да не съм го объркал само. Да, такова беше дрес кода на партията. Какво е, ретро парти или нещо такова? Да си чаткаме с тая, вместо да вършим нещо смислено в живота си. Трябва да чаткам с нея. Окей, нямаш проблеми, моето момиче. Си чаткаме. Нямаш ядове. Но дай да е по-бързо, защото първото, което умирам от глад. Второто, което трябва сме на парти вече, бе, моето момиче. Стига, стига, чаткахме си много вече. Айде, стига толкова чаткане. Трябва да ходим за парти вече. Как стига на партито, между другото? Трябва всеки момент да почне партито. Аз нали имам тикет? А, ето го, добре. Окей. Casual and green clothes. Кои панталонки взех? Green плюс една точка ми дава. Значи casual, стой се, ако дам това, две точки ще ми даде. Ох, толкова е сложно, добре, просто така ще избера. И така, три точки. Три точки green. Без цайски, защото взимате ми, давате ми точки, какво става? Не, дават ми точки цайските, така ще остана с цайските. Тия берите или тия, тия готините цайски. Нямам тук никакви аксесуари, така че да. Еми, обаче съм като най-големия олигофрен. Така че сигурно ще ме изгонят от партито. Ето, виждате ли, даже... Ето, заради ми добре. Окей. Аре, дай му. Много партите, много мартите и глупости. Не исках да бъде така, но... Кога направя, че съм парти анимал, my friends? Къде е моето момиче? Къде е момичето от квартала? Give a gift. Какъв гифт мога да й дам? Та-да! О, дарах ти цветя. О, готино. Араш си. Полафиме. Искам, значи трябва да дигна може би нивото на това, за да мога да флиртувам с нея, защото ако флиртувам прекалено раз, не ще бъде много тъпо. Да мога да си поговориме малко. Дава ми XP. Не трябва да спра на хода на партията и реално да работя върху кариерата си в YouTube в тази игра, май така ми се струва. Аз съм абсолютно олигофрен и май самото ще правя. Окей, не ми пука за майка ти. Въобще не ми пука за нея, просто искам да потанцувам малко Gangnam Style. Ем, сега ще ми дигне нивото. Искаш ли да се смея? Оу, найс! Оу, иска да... Оу, yeah, man! Yeah, man! Yeah, man! Иска да излезе, man! Now watch me whip! Whip! Watch me! Нещо си там! Добре. Окей, беше ми приятно с теб да потанцуваме и знаеш какво правиме по-натам, моето момиче, но... Приключвам с това парти. Важното беше да излезнем. За да мога все пак да имам изцялен живот в игричката, може би. Това също е важен елемент. Трябва да ям. И да кача ново клип, защото не съм качал от 100 години. Добре, един хот дог ще изям да видя колко енергия ще ми даде хот дога. Окей, добре. New gaming video. Коя е игричката? Още е популярна, ами нали знаете какво ще правя? Най-популярната игра снимам, за да мога да имам точки, брат, да имам всичко, да съм готин, мотин. Не 500 ми направил 600, разбирате ли? Окей. Така, здрасти, мрасти, дай пари за пасти. Продължаваме напреде. Game intro scene. Off topic.
бих казал, не е подходящо според хорицата от V-Box. Добре, това го оцелих. Добре, каква е логиката на това? Трябва много... тук има личице, бе, брат. Тук ми помага да бе, брат. Его е, бе, бро. Его е, това ще ми даде точки. Его е, бе, просто трябва... Като има въпрос, че явно не се знае какво е, но... Тук няма много голям избор, така че... Да, просто... Добре, вече схванах вече. Започнах да схващам как се билда от видеото, защото до сега нямах никаква идея. Което, естествено, няма лошо, да, но... Да, знам. Той се трябва да го измисля така, че да бъде много добре направено клипчето. Така че първо ще направя това, ще сложа. После ще сложа това. После ще сложа това и накрая това. 24 editing, вау. Пичага... Оооо, ще ми даде пари, бе, брат, what the fuck? Honey Play Studios 2. Аз имам ли Honey Play Studios 2? Мисля, че нямам. Не знам как работят нещата, но... Не знам дали ще мога да снима тази игра въобще. Добре, айде да пробваме. Звъннаха ми по телефона явно. Не, мерси бе, брат! Кво го отебах то абсолютно веднага такъв? Някакво чао. Опа, ще мога да снима тази игра въобще? Как се казва тази игричка? Гли, какво фактори, нещо си там. Choose a game. Мога ли снимам на нея? Мога май. Мога да връщам използвани игри, това не го знаех. Вау, добре, това ще го направя. Защото явно има някои игри, които вече няма смисъл да снимам тях, примерно ето тези. Виждате, че те не са въобще гледани, така че тази я продавам. Найс, това не знаех, че може да се прави. Тук ще го разбрах, което е доста готино. Вижте колко много игри има, които вече не са популярни. И може би просто трябва да ги продам. Така че, да. Добре, представяме, ще я да бач... Не, първо ще я да спа. И тогава ще я да бачкам. Докато спа, също би трябва клипа да се качи и всичко. Така че... След това ще снимам клипа и ще я да бачкам. Обещавам. И ще хапна веднага. Преди да му се доспи на тоя малумник. Energy drink, my friend. Дай ми енергията. Добре, нещата в тази игра не ми дадат толкова много енергия, колко трябва. Какво искаш сега, бе, брат? За какво искаш ми повече компютър, бе, брато? Махай се, бе, брат! Махай се, бе, ей! Аре, чао. Гаменос. Buy console. Колко струва тази конзола, не знам. О, не ми кажа, че е много. Що тук е много... Оооо! Motherfucker, брат! Сериозно ли трябва да го направя това, бе? Оф, трябва отида да бачкам и то много бързо, защото трябва да си взема тази конзола. PlayStation 2 трябва реално да си купа, който е супер outdated. Но, окей, явно печагате, искам да си имам на PS2-ката, няма ядове. Защо ми се махаха парите, моля? Що парите ми... Точно сега ли трябваше ми вземат парите за найма? Точно сега ли трябваше? Да си плата найма, пичове? Не може да си купа PlayStation-а на лизинг? Аре, бе! 1 марта, бе! Се трябва да бачкам яко, не е пичага. Знаеш какво, може ли се откажа просто от твоите глупости, а? Защо се навих? Аз си мислих, че мога снимам и не мисля, че играта ще е толкова реалистична, обаче явно не мога... Оф, майната ви. Оф, фак, мен. Много съм преебан. Промот! Трябваше го промотирам. Някой го промотирам, ще ми струва пари, това е глупаво, не искам. Добре. Моя човек много му се спи, така че... Дай му! Знам, че се влачиш, моето. Добре, много бързо се изморява. Толкова бързо ли ти се доспива, бе, брат? Спането за слабите. Ако искаш да станеш успешен ютубър, не трябва да се спи, както аз правя. Само, че не снимам клипове, докато не спадат към Мафия 3, но това е съвсем отделна тема. Добре. Знам, че ти се даде нещо гамен... Ей, ако ми влезеш още им път стаята, ще щупа от бой, ей! Ще щупа от бой, не разбираш ли, бе? Разбираш ли, направо ще прегазяме моето момче. Ще избрах това за 50, като може това за 60 избира. Ще убия, разбираш ли? Просто само посмей. Още един път да ми влезеш. Абе, типа не ми кай какво да правя, какво като губа сабскрайбери, нали? Нали важното е да се забавляваме? Добре, явно нямам снимам клип на той, той ще загуба сабскрайбери от това и той ще ми се разсърди най-вероятно. Защото нямам пари за PlayStation, пичага. Извинявай много.
Добре, не мога снимам това. Сори, моторе, ще снимам тази тъпа игра. Която... А не, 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 First Impression стига. Добре, явно това не го предвидих, вече ще знам. Трябва само за компютъра да снимам игри. Така... Да, изтича ми времето, вече 17 часа. Няма как просто снимам другия клип до тогава. Ай, бро, ще натъскам тук нещо бързичко. Тук ми е рандом, не се знае какво ще бъде, но... Funny comment. Целих ли го? Става, няма значение. Добре, сега... Добре, сега дори не ми пише какво трябва да натисне, разбираш ли. Така че това ще цъкна. Ето тук отдясно има някакви неща, които ми дават. О, дават ми бонуси, вау! Добре. Все повече и повече почвам да ги схващам нещата, но това няма го нацея сигурно. Ето виждате, че няма го нацея, но вече няма го нацея. Аре, стига, тук няма много голям избор. Значи, аре, да свършваме с този клип по-бързо. Какво искаш сега? Какво ще загубя от тебе? Нищо няма загубя, просто си олигофрен. Радвам се. Стой, сега ги измислям едитинга, така че да бъде най-оптимален. Добре, клипчето ще се рендем бързо, така че няма го цвам тази част. Няма го правя цялото клипче. Окей, дай му. Добре, много работа има в тази игра. Буквално трябва много неща да правиш, то супер бързо, поне така аз го мисля. А, ето бе. Аре ще излеземе, моето момиченце, нямаш проблеми. Ма сега ли трябва точно? Когато ми се спи? Точно сега ли трябваше, бе? Ама ми се спи, бе! Оф, що трябва да се случва така? Аре, облеках се, ама виж колко изморен горкия, бе! Добре. Клип ще се кача през това време, аз отивам на кино. Изморен, измъчен. Сигурно ще ми ще умра от... Моля за спа в киното въобще в тази игра. Дано не. Окей, знаеш какво, моето момиче? Така, ще ти дам подарък първо. Та-да! Ела с мене да се снимаме докато ми се спи, моля те! Айде, дай му. Искам да се снимам. Apple Pen! Даже почна да лагва от... от това. А, така, изморен съм, но ще снимаме с... моето момиче. Така, ток. Си поговорим малко. Знаеш, просто искам да целуна, не може ли? Оф, трябва да отидем вътре в киното ли е? Ох, това е толкова мъчително. Трябва да влезем вътре да гледаме филма. Ми се спи. Тоест в играта на героя ми му се спи. Някъде отзад да сме по-шано, моето момиче. Айде, ела тук. А, така. Така, добре. Филма почва, ние си поговорим малко. Трябва една минута да го изтърпиме това, сериозно ли? Човек ще ми се доспи. А, не ми се спи толкова много вече. Как така става този филм? Значи не е чак толкова зле положението, колкото си мислех. Добре. Говорим си, всичко е окей. Пак може да си поговорим. Абе, колкото искаш да си говорим, аз нямам проблеми с това да си говорим. Стига всичко да е окей. Нарешто, в кино трябва да си говорим с нея. Не може като нормалните човешки същества просто се натискаме и си хвам. Да, я знам. Аре, бе. В момента само ви губя времето и си губя времето на себе си. Това киното е най-тъпото нещо в тази игра. Много е глупаво. Губите времето, какво да правя през това време? Някакво да си пусна клипче за една минутка в истинския живот ли, какво? Дори филма не ми изглежда толкова готин. Дори не мога да го видя филма. Много ми е тъпо, брат. О, дигаме си нивото между другото с моето момиче, което не забравя как се казва. Еми така е, толкова много ги забивам, че вече и имената им забравям. А така, това е всичко от мен. Аз си тръгвам моето момиче, но ще си продължим по-натам. Добре. Гледахме филмче с нея. Том и Джери за възрастни, както му виках, както нашите му виках, като бях малък. После разбрах какво имат предвид. Така, не ми се кефа, чото какво? Ами не ми се смей на едитването, бе, глупак.
Ти можеш да идваш толкова много ли ми спреш? Така. Добре. Сега всичко е под контрол. И отивам да си купа нова игра. Най-накрая. Ще снимам на игрички, дето ми ги дадат безплатно. И така в истинския живот до някъде. Добре, игрите не бяха от тук, но бяха от Amazing On. Така че сега видим Latest Releases. Си купа това, което изглежда много готино. 28 февруари, сега кой февруари е? Ма чакай бе, брато, аз искам най-новите игрички ги искам, брат. Не моля ми ги доставите. Аре, доставяме игричките и се почва. Братле... Това видео още ли? Какво? Това видео кога го снимах? Кога го снимах това видео? А, ето, добре. Явно ще взимам пари от него, това е добре. Добре, сега... Ох, компа ми се преба отново. Виж какво бачкам, защото трябва да се бачка, яко трябва да се бачка. Абе, бей от тук, бе, брат. Стой, сега нещо струва... Basic Computer Knowledge. Добре, това какво ще ми даде? Това не знам какво ще ми даде, ама... Ама почнах да бачкам за това. Това, сега ще бачкам през цялото време, не? Чай, малко си почина. Сега малко да отида на работа. Е, това е готино, $40. Добре, какво ми пък че губа събскрайбъри, бе, брат? Значи, хората не могат да изчакат човек да си свърши работата. Някакво не съм качал от вече 5 минути. И хората вече не се събскрайбват, брат. Много са нетърпеливи нещо. Ей, спри ми влизаш, ще те пребия, бе. Добре, моля ти кажа да... Още взето си е беше майка, не стари то филм? Кай. Може ти кажа, просто се разкараш, бе, брат. Е, това искам от живота, просто се махнеш, брат. От този апартамент, защото искам да снимам ново гейминг видео. Най-новата игричка, ето тази. First Impressions, дали ще бъде твърде късно? Не мисля, че бъде твърде късно. First Impressions, всичко е под контрол. Това мога снимаш няколко First Impressions видеота. Това е глупаво. Не, но се прави... Едно клипче първи впечатление и това е после геймплей. Така. Това ще ми даде бонус, но аз нямам такова бонус, така че... Да, няма ми даде бонус, най-вероятно. Така, I overcame an easy challenge. Да, това изглежда easy, не го оцелих, нямам идея. Добре. Просто съм жалък. Добре, хубаво, няма значение. Хубаво. Дай ми сега. Цак. Цак. Ох, боже, защо трябва да е толкова сложно това? Е, така... О, не, всъщност не е чак толкова за в момента. О, бих казал, че даже доста готино. Така, 82% интерес. Това е окей. Okay. Публикуваме го и сега ще покана една приятелка вкъщи. Вие знаете коя е. Така, ще те поканя, моето момиченце, да си... Нали знаеш? Добре, аз съм най-нелепия, буквално, бе. Осъзнавам го, знам, че съм най-нелепия, пичове. Знам, че играта... Идеята в играта си да развиваш YouTube канала, а аз просто съм дошъл да... Да се забивам с тази. Така... Ще си поговорим първо. Дали да пофлиртуваме още или... Ох, не знам, мен ще ми се доспи, така че ако искаш, мога да спиш в нас, ако искаш, няма проблеми. Чекай сега, къде отиваш? Значи не ми сядай, само на компютъра не ми сяда, защото дори на истинското ми гадже в истинския живот не и давам да ми сяда на компютъра, така че... Така, моля, пофлиртуваме малко. О, тя иска флиртуваме. Найс. Да целуна ли? Аре, какво толкова мога се обърка? Толкова мога се обърка? Какво толкова мога се обърка? Не! О, защо не искаш да се цункаме? Просто приятелски побуската. И после... Дали ми виждаш с памет, че е достатъчно голяма и за двама.
Така че. Добре, още ли искаш да се развива нашата връзка? Още искаш. И момичетата много искат, значи не разбирам. Аре подарък ще там, защото глупави всички момичета искате подарък. Ето, заповядай, Кефис. Айде. Моля те, Цунка ми ти кажа чао и да си ходиш, защото щом не искаш тази вечер нищо да правиме, значи не ми трябваш. Окей, казвам ти чао, айде. Чао, моето момиче, защото ми се спи. Айде, дръни, ай спратих. Какъв джентълмен. Добре. Ей, ей, ей. Ей, ще убия, бе. Как го убия то, бе, брат? Как го те убия, бе, брат? Обясни ми, бе. Ох, трябва ли да... Офара ще дойда, ще искам... Само искам да видя какво ще стане, ако успея да забия, брат. Е, това ми е интересно. Какво е партито сега? То не пише какво е партито. Диско. Виж, че е диско. Така ще се облека възможно най-малумно. Така. Се облека кежуал просто. Червено ли се облека? Как се облека, брат? Ох, не знам как... Въобще, има ли значение как се обличаш? Просто това нищо не ти дава. Никой не му пука как се обличаш. Просто имам зелената тениска и отивам да си... Купонирам здраво нощ, спиме сладко денем. Показвам и резултатите. Спечелил съм 54 долара от това видео, което не е никак зле. Добре, аре! Едно последно парти. Да мога да се свърши тази работа. Някой по скайпа ми е писал даже. Добре. Така, къде си бе? Ето те. Аз ще потанцуваме. Този път няма да умра от спане. Най-много умра от глад, да умра от спане, т.е. да умра от недоспиване. Айде, още малко ни остава. Вижте колко малко ни остава в нашата връзка, за да може да цункам, поне така предполагам. Надявам се, моля те! Не съм самотен, но просто искам да видя какво ще стане в играта. Още малко, точно така. Флирт. Айде, един флирт. Още ли искаш? Флирт. Добре, моля вече те цуна. Ооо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 
Holy shit, nига! А така е, мога целувам. That's my girl, bitch! Ей, бе, не съм no lifer в играта. което означава, че съм no lifer, защото... Добре, няма значение. Добре, искам да напусна просто. Добре, ами всъщност... Да, успях да забия. И това не знам какво ще ми допринесе в играта, така че... Какво ще ми даде това въобще? Защо ще се занимавам с тази? Ох... Stolen video. добре, това поне ми взима по-малко енергия, така че ще такова. Ма не искам ми копирайт от нещата, аз няма сам копирайт неща, не ме интересува. Това си е канала, си ми е legit, брат. Я продължавам да уча. Още малко ще ме потърпите и това епизод ще приключи. Ей, не ми кажа какво, само не ми кажа какво правя, защото ще изчупа главата, ей. Веднага пускам клип, ей го е. Искаш клип? Нати клип. Бам! Старт видео. Чай сега спрем с... Да спрем с... Айде спираме. Учим си. Нямам ядове. И ще мога даже да апгрейдна компютъра, може би. Така. Здрасти, дай пари за пасти. Продължаваме тук нещо дебилно трябва да цъкна. Е това. Дара ми точки, мочки. Барабочки. Професионален коментар бих казал, че се вмъкне, не знам как. Ох, добре, що не ми ги изписва тия неща, може би аз съм олигофрен и не разбирам идеята на това как се сглобяват клипове в тази игра. Може би проблемът в мене просто. Ох, фак. Едно съм нещастен, честно. Добре, това ми дава точки. Това ще ми даде. Тук... имам ли още видео, което е... А, имам такова видео, цак. Цак. Оу! Оу! MLG! MLG, това е перфект. Това е супер MLG, брат. Нищо не мога ми кажете. И интереса и всичко. Иначе не мога ми кажа, че това видео не е добре едитнато. Имам супер много точки едитинг, брат. Това ми е рекорда на едитинг в тази игра. Така че, ако някой се оплача от мен, е олигофрен. Добре, аз не...
Получих ли такова? А, това ми даде. А, това ми даде XP. О, аз левел ъпна го, е. Аз трябва да ги цъкам това. Това педалско, за това ще го цъкна. Добре, сега имам ново апгрейд. Вече няма да ми се налага с поток, но това какво е? Какво ще ми даде? Какво ще ми даде? О, какво да такова ме? Окей, това ще го апгрейдна. Защото тук има още един друг апгрейд, който няма никакво значение да е. Добре, малко хапване от хладилника. Нека познаш, ще ме таковате за това, за жалкото. Имам салатка. Салатка, ако не даде много енергия, значи излишна в тази игра. О, даре доста, между другото, не чак толкова малко, колкото очаквах да бъде. Добре. Им са. Какви са мненията на хората за този клип? See comments. Не е ужасно това видео, така че мукви. Аз ще го промотирам, знаете ли? Имам 250 и нещо, така че промотирам видеото. И стоим сега, какво мога да апгрейдна по компютъра? Ей, само посмея да седнеш на компютъра. За какво ми сядаш на компютъра въобще, бе, брат? Каква е логиката от това, бе, брат? За какво го правиш? Добре. Явно ще си купа всичко. 187 долара. Е така, купих си много неща. И сега веднага отивам да бачкам. За да може да не дойде наймчето и тогава да умра. Окей. Така, левел 9, ако им пише всички бонуси и прости, ама няма значение. Мре, промотирах видеото и малко ми се увеличи шита, ама... А, какво получих тук? А, това са ми нещата за компютъра, които ги поръчах. Окей, клавиатурка. И трябва ми донесете сега всичките неща, спонсорирани от DesktopBG. Айде, добре. Вече компютър е по-апгрейднат и вече можем да сме по-готини. Ново гейминг видео, my friend! 100% съм готин. Така. Аха. О, в това па ми взима енергия, като го пусна в стандартна резолюция. Ако не сложа видеокамера... Добре, обаче ще ми е по-качествено клипчето. Така че ясно. Station... Едно нямам друг station, така че... Аре. Сега видим с... този звяр! Апгрейднат какво мога да направя по въпроса. Така. Не го оцелих, както винаги. Добре, това го оцелих. Значи, може би тук трябва да съм професионален? Е, да, точно така ще съм професионален с един саркастичен коментар. Happy expression. Добре, и накрая ми остават точки, даже само да кажа чао, чао, и това е. Айде. О, всъщност, не е чак толкова зле положението, колкото си мислех, че ще е. Мога да направя ето това, което ще ми даде много rendering points. Много editing points, да. Има интерес видеото. Да. Stolen видео. Не ми трябва да крада клипове, брат. За какво трябва да имам stolen видео в... въобще като опция. Добре. 39K съба, доста бързо се настигнах. В истинския живот имам към 40 и нещо, така че. Имам повече гледания. А, не, нямам още повече гледания. Но на всеки клип имам по много гледания, като не остана. А, имам един канал. И съм с... О, това забравих да отковам да ги променя тия неща. А, тук ги паузира нещата. Това е добре, тук ми паузира всичко. Добре. Стой сега. Аз съм на 50-то място в YouTube, което не е зле. От не знам от колко човека. Така...
Трябва ми луксозен апартамент, за да се джойна към тия. Което е тегаво. Явим се. Да, мога да си проверям тук статистиките за всяко видео, което е готино. И... А, тук мога да паузирам, добре. Сега ще го оставя моето да получи малко, да заспи набързо. И много искам да го апгрейдна то. Та, щайга, бе, брат. Много искам да апгрейдна, бе. Аре, бе, моече, стига, бе. Спри се малко, бе, чек. Лягай да спиш. Къде я се тръгнал? Много мраза говоря така, бе. Малко тук мога отида на улицата направо. Ей, спри да ми ползваш компютъра, бе, животно. Про ми писна от тебе, бе, брат. Какво ми ползва компютъра всеки път, бе, брат? Какъв ти е проблема, бе, братле? Добре, какво ще я правя нещо, трябваше да направя, което да ми помогне. А, да трябва да снимам още едно клипче, за да мога да изкарам пари. не, знаеш какво? Не мога ли без? Не мога без. Не ми пука, значи стандартна резолюция. Важното е да има клипчета. Кай да... Има пари, най-вече. Ще трябва да си апгрейд на компютър и всички глупости. Тук трябва да си купиш цяла конфигурация като олигофрен, вместо си изгубиш компютъра. Или не знам дали може по-напред си го изгубяваш. Би било готино, ако можеш си да си купиш. Сигурно тук са окръстили NVIDIA видеокарта или AMD видеокарта. Така, не знам какво цъка ми, въобще не ми пука, честно казвам. Така че бам, дай му точки. Въобще не го мисля. Въобще не мисля рационално. Така, правя така. Така. Или... Ох, боже, защо трябва да е толкова сложен живота? Добре, просто ще направя така. Така. Хора, че ме хранят, че ми е много лош едитинга, но... Ме боли фара, защото то клип, който в момента го снимам в истинския живот, който вие гледате в момента, няма никакъв едитинг. Така че... Какво ви пука реално? Какво искаш са? Коя е игричката? За кое? А, не. Без Xbox, без Maxbox. Без такива неща. Значи вече ще знам. Само за комп снимам. Нали, вече си знаете. Не снимам PlayStation и PlayStation и глупости. Не се занимавам с глупости. А сега вече след като две клипчета съм качил, мога да отида да бачкам за едни 60 долара, за да мога да си апгрейдна. Искам всичко си апгрейдна в конфигурацията. Е, това искам и тогава приключим клипа, защото като ги апгрейдна всичките неща, може би най-накрая ще успея да си купа нов компютър. Или да видя колко струва новия компютър в играта, да. Макар че не се правят някакви солидни пари в момента. Не, правят се между... О, то клип направи близо 90 долара, бе. И то направи някакви пари. Какво искаш, бе, брат? Да, цял ден качвам и ти ми сядаш на компютъра и ми губиш времето и не мога да си свърша работата и си качвам видеото. Разбрали, бе, гамен? Добре, не ме интересува за това. Въобще не ме интересува тия новини. Аз не се движа от трендовете. Добре. Трябва ли да премина в нови апартамент или не трябва да мина в нови апартамент? Защото аз не искам да преминавам в нови апартамент, но явно ще трябва, май. Кажи ми, че не трябва, моля те. 20 долара те поправя, бе. То не си заслужава, бе, брат. Аре, бе, пичага, докато спа ми оправи компа и да се свършва. Поне си взимат мангизите. Добре. Не знам как ми плащат в играта, дали ми ги плащат веднага. А, ето, платиха ми. Вау, супер. И сега мога да си апгрейдна всички останали части, които ми трябват. В PC World. Даже зарежда сайт. Титаниум кейс. За какво ми е титаниум кейс? Какви са тия простии? Full HD ми трябва. Много як микрофон ми трябва, брат ми. И е това ми трябва, което нямам никаква идея какво е, брат. И готина мишка. Просто искам си купа всичко. Макар че нямам пари. О, не, нямам пари за всичко. Значи, монитора не ми е чак толкова важен според мен, но може би по-важно ще бъде мишката. Готиния микрофон.
слушалките и Final Premiere Advanced. Демек Final Cut Pro или Adobe Premiere, едно от двете. Добре. Поръчах всичко, сега нека ги докара да видим как стоят нещата, направя едно клипче и приключваме с клипа. Да, правя клипчета много често, така че не се оплаквайте, бе, сабскрайбери такива. Сабскрайбери такива, вау. Аре, моето момче, дай. Е, всичко много бързо се развива в тази игра и нямам никаква идея, нали, какво се случва, брат, толкова бързо говоря и не мога да си смогвам сам на движенията направо. Полудявам, сабскрайберите се дигат, падат се парите ми, не знам какво да правя, брат. Какво искаш да ми вземеш, бе? Искаш да ми вземеш компютър отново ли? Разкарай се, мизерен, толкова ли нямаш пари, си купиш свой компютър, бе, брат ми. Вече за стотен път ми сядаш на компютъра. Осъзнаваш ли колко ми е писнало от тебе, пичага? Имаш си идея, не искам да спа между другото. Аре, давам ти игричка, аро, прай се, не ми пука за тебе, брат. Дай да ям малко хляб. Нямам друго. Си похарчих парите. Добре. След като всичко са ми донесли, ще снимам ново видео. Така, добре. А то ми взе яката игра. Край. Край. То ми искаше яката игра. И сега трябва да си купа нова игра. Ох, добре, ще си купа нова игра. О, имам пари, бе, някакви от не знам къде. От YouTube ли? От YouTube, май, добре. Купувам нова игра, която е най-новата. Добре. Бай. New Gaming Video. А, тя още... Ох, те не са доставили. Няма ли Steam тук, бе? Добре, стой сега, какво ще да правя, което... Добре, много, много мразя, като трябва бързо... Паузирам, добре, да мога да обмисля нещата правилно, защото вече ми писна. Добре, обмислям нещата бавно. Донесът ми игра, снимам и приключваме. Имаше нещо, което трябва да направя. А, да, пазарувам. Имам 126 долара и мисля да ги използвам. Мерси за доставката. Кое е това, бе? Ми пука за сабскрайбери, ще им намалее. Как прозвуча това? Добре, явно няма никакво намаление, тя просто ме преба. 50 долара. Плюс... Оф, тук винаги има нещо по-скъпо, бе, брат. Това ли трябва да си купа, за да апгрейд на компа най-накрая? CPU. Само това мога купа. Е, явно... Явно това ще трябва да го купа по-натам, така че... Купувам това, не знам какво е. И спестявам за нов комп, който да бъде много готин. В следващия епизод ще го апгрейднем компютъра. Обещавам ви, но сега ще снимам един клип. Какво? Моля? Не мога да снимам клипче ли? А, мога. Чакай, че нещо се стресирах тук. Реплейс, какво е това реплейс? Заповедим това реплейс, не знам. Добре, аре снимам. First impressions, бързо да направим клипчето и приключваме с истинското клипче в истинския живот. Така, стандартна резолюция, всичко набичваме готино. Поп филтър, даже в истинския живот нямам. Бам! Добре. Station. Добре, вече по-професионално е всичко. Така, бам. Значи то постоянно се отключват нови монитори, нови неща, които като си купа, нали? Но трябва да си купа компютър. А, това е снимка от Vice City, ара! Това е снимка от Vice City, вау! От Vice City, от Vice City. Найс. Това е GTA 4, май. Вау. Оф, муква, бе. Още такива снимчици. Добре. Един и същи кадър 5 пъти, тая игра има точно 2 кадъра. Аре, бързо, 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 че трябва да приключваме клипа, не трябва да е толкова голям. Така, цак, цак. Може би... Man, blah, what the fuck трябва да направя тук. Трябва е така. Е така. Е така. И е така и хората ще ми кажат си бълък и не мога да едитваш, но... Често казвам, пука ли ми. Отко мога да бая много неща, човек. Нещо, което да ми даде много точки. Цак. Цак. Точките. Това е положението. Давай ми пари, интерес, всички неща, брат. Публиш видео. Добре. Гладен е героя ми, ще го нахраня с едно хлебче и приключваме. Добре, пичове, надявам се клипа да ви е харесал. Нов епизод на YouTube за лайв. Ще има, нали, още епизоди по-натам, така че ще продължа по редица, докато не стана в YouTube. Така че да, това е всичко от мен. Надявам се клипчето ви е харесало. Дайте им палец нагоре, ако искате още и ако сте стигнали чак до тука. И скоро очаквайте апдейт относно това, което ви казах за DesktopBG. Надявам се нещата се получат много готино и, нали, вие да сте доволни от това.
Та да, това е всичко от мен и чао!